וברגע שלי, נאור שתדין, גוטים וורקות מן, לובן ויגלט, לובן לוי צ'ארו ווקס, אינה ון, סטצ'ניה, נדניטה סטארה, все по-топло и по-топло, лятото наближава и това е хубава новина. Виждате колко вече навън е светло, даже може би се усеща и малко топлина, така е, понеже е обяд. Цяло сутрин се занимавахме с положение на нашия ремонт и ето тук всъщност да ви покажа, започнахме да боядисваме балкона, после ще боядисваме и ето това зеленкото и така още развиват се си нещата, но за днешния влог ще ви представя някои много хубави неща, като например ще отидем да си купим столове или легло, което намерим по-хубаво, после ще се разходим евентуално до още един воден басейн, както направихме и в миналия влог, който е ето тук горе в дясно. Така че оснете с мен до края и ударете един палец нагоре.
току-що завърши турнира, аз съм в склада за топки и искам да се похваля, че успях да победя. Не беше много лесно, но аз се концентрирах и го направих. Супер! Връщам се от боулинг състезанието с победата и ето този хубав медал. Виждате Bulgarian Bowling Federation или Българската боулинг федерация. От нея се организират всички тези турнири. За днес, вижте, имаме много хубави кадри. Хубав ден се получи, времето беше прекрасно и нека да ви представя и няколко снимки, които направих, докато се разхождахме около язовира. Благодаря за гледането. Това ще бъде всичко за днес. Ако искате да ме подкрепите за бъдещи мои такива проекти, не забравяйте да оставите едно харесване. И ако влоговете ми ви харесват и искате да гледате още, не забравяйте да се абонирате на червения бутон Subscribe, като пуснете и нотификациите, което, разбира се, е камбанката, защото тя ще ви носи известия. Също вижте и описанието под този клип, защото там има много линкове, които ще ви помогнат да стигнете до моите социални мрежи. Това е всичко, довиждане, хубав ден и ще се видим в следващия влог.